Здравей, Веном или Боби, не знам както обичаш да те наричат. Днес изгледах твоето видео, че се Pipe Bomb края, за което много съжалявам, нали. Следите от 2 години, не от началото, ами по-късно, защото просто имах най-хубавия компютър. Не, сега да продължим. Съжалявам много, че се отказваш заради някакви дебили. Но причината си е лично това, знаеш си ти както искаш, одобрявам решението ти. Не, много искам да снимаш пак отново, защото следях теб. Нали, направих си профил наскоро, но отстарай ми профил в YouTube. Ти следях, нали, очаквах твоите гледания. Твоите видеота. Бърквам се от тага и тук съм написал някои неща, които ще запомня. ДВД, чао. Това беше от края на Turbo Jump. Venom не е така, това беше профил ти в YouTube. И това, че обичам теб, Спарко и Джорджана, вашия най-любим човек. Много съжалявам за това твое решение, Venom, но както си решил. И сега един поздрав от мен. Влизам пак аз, има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден дядо мраз, ходи си у вас. Разбираш ли ме, ти копираш ли ме? Може да ме копираш, но ти едва ли разбираш какво ще ти направя преди да реагираш. Обаче искам да знаеш, че хаеш на тор, напор, няма спор. Много си крив и ще те направя реактив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те пия в гарената, ела на арената, да ти срубя системата. Make it very